Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е доктор Мохт Абуаси, шеф на Център за близко източни изследвания. Разбира се, здравейте и добре дошли. Здравейте. Разбира се, ще говорим за атентата в Манчестър. И сега преди маничко вие ми казахте, че оказва се братът на атентаторът от Манчестър е основен играч на Манчестър Юнайтед. Да. Светът поудява напълно и не знаеш вече кой е. Как да стане ясно? А вие смятате в една от вашите тези, че европейските правителства са виновни за това, което се случва? За терора, за кръвта в Европа? Не казвам, че са виновни за конкретните атентати, но за тази ситуация носят голяма отговорност. И защо го казвам това? Първо, тези Ал-Кайда, ислямска държава, всички изповядват една идеология. Тази идеология, тя се казва салафизма или вахабизма. Това е религиозно течение ли е? Това е религиозното течение, екстремистко течение, консерваторско течение, което се избобядва от малцинства хора. Тоест, това е официалната идеология на Саудитска Арабия. Тоест, никъде по света не е официална идеология, освен в Саудитска Арабия. И това обяснява защо от Саудитска Арабия излязоха най-много терористи от арабския свят. Като 11 септември, например, 13 от тях са от Саудитска Арабия. В Сирия и в Ирак най-голям брой като националности терористи идват от Саудитска Арабия. И тази идеология още от 70-те години, 80-те години действа спокойно, необезпокоявана в Западна Европа и в последствие в другите страни на Балканите. Мисля, че много хора обърнаха внимание от експертите, че ние от България нямаме нито един терорист, етнически българин, в редиците на Исламската държава и на Ал-Кайда. Докато в същото време имаме от Македония десетки, от Косово десетки, от Босна също така, от Албания също така има. Тоест, общо стотици хора от тези държави. Как се обяснявате, доктор Абуаси? Защото при нас и обществото, и медиите, и държавата още в началото противопоставиха на тази идеология в България. Забраниха всички фондации, които бяха изпратени от Саудитска Арабия и от другите да действат и да разпространяват тази идеология. Медиите по същия начин бяха безмилостни спрямо тези хора, които изповядват тази идеология. Държавата по същия начин забрани тези фондации да влизат. Всички тези фондации в Западна Европа и в Балканите, другите страни, за които говорих, работят до ден днешен необезпокоявани. Още повече. Иначе как вие представите си, то всички шефове на служби, ясно е, и държавите, и министри, всички признаха, че в Сирия и в Ирак има над 40 000 бойци от Европа. Mm-hmm. Тези 40 000 бойци как бяха създадени? Те са минали за там, бъде отчита на всички служби, освен ако някой може да твърди друго. 40 000 няма, не минат така без това. Mm-hmm. Но не, оставете, че са минали за Сирия и Ирак. Тези къде бяха подготвени, като идеологически? В Западна Европа. В Западна Европа. В Великобритания. До ден днешен има един, който се казва Хани Ас-Сибай, известен привърженик на Ал-Кайда, религиозен човек, който изповядва тази идеология. Има хиляди, ако... Той какво се занимава? Ходжа. А, той е ходжа, той изповядва. Проповедник, да. Проповедник и буджамията, петъчна молитва и така нататък. Какво проповядва? Идеологията на Ал-Кайда специално. Не е на традиционния даже салафизъм. И критикува ислямската държава от позицията на Ал-Кайда, а не от позицията на другите муслимани, например, които ги критикува. Защото, нали знаем, че има конкуренция между Ал-Кайда и ислямската държава, а той критикува ислямската държава от позицията на Ал-Кайда. И ме успокоявам, работи. И в YouTube неговите кадри и клипове са гледани от стотици хиляди. Той на какъв език проповядва? На арабски, на арабски и на английски. Той е службите са кои си? Той е египтянин, той е по произход египтянин, но и английски гражданин. Е, да.
Там е... Да. И английски граждани. Такова... Сега този човек може да работи за службите, може да не работи за службите, но щом тази идеология се разпространява в тези държави, както видяхме в Франция също, в Белгия, в Германия и така нататък, под лозунга, че свободата на религия. Това не е свобода на религия. Питайте, мюсюлманите по света са 1 милиард и 300 милиона. Mm-hmm. Тези, които изповядват тази идеология, са малцинство. Само в Саудитска Арабия се изповядва. Е официална като, религия. Официална, Добре, кажете с две думи, какви са салафитите? Какво е основата на салафизма, което предизвика този проблем? Какво проповядват те? Те проповядват, искат, взимат едно тълкуване на Корана, mm-hmm. буквално. Например, убийте християните и евреите, където ги намирате. А написано ли е това в Корана? То е написано, но в друг контекст. В друг контекст. Тоест, както примерно в Лука Господ Исус Христос казва, който няма меч, нека продаде дрехите си и да купи меч. То в българската версия нож, в английската версия меч на Библията. Или когато аз не дойдох да се смиря на земята, дойдох да хвърля огън, да разделям мъжата от жената и така нататък. Които са казани в друг контекст, в друг смисъл. Така. А тези хора... Салафитите го изваждат от контекста. Изваждат ги извън контекста, придобива, дават им някакъв характер, защото създаването на самата Саудитска Арабия беше под такова тълкуване. Самото създаване на Саудитска Арабия. С помощта пак на англичаните, които окупираха тогава Саудитска Арабия и помогнаха на тези хора да дойдат на власт. Разбира се, тогава при друга международна обстановка, защото Османската империя разпада и англичаните влязоха там и искаха по-лоялни семейства и те използваха религията в този контекст. Тоест, салафитите казват, убивайте християните. Убивайте християните. Това е официална идеология. Убивайте всеки, който не е с тях. Дори мюсюлманите, това, което трябва да го забележим, че много пъти, бъти много, т.е. говорим за стотици хиляди жертви в Ирак и в Сирия, са жертви на тези, на този джихадистския салафизъм. Mm-hmm. В Европа, а ние, защото дали, не се свикнали с тези атентати и така нататък, броим жертвите стотици ли са. А те за една седмица убиват хиляди мюсюлмани, които не са с тях. Те ги обвиняват в предателство, в отстъпници от религията, защото по тяхно тълкуване, ако не ги последваш, значи си отстъпник от религията. Наказанието според тях е смърт. Тоест те убиват и своите, и мюсюлманите, които не... Жертвите между мюсюлманите са много, много, много пъти повече, отколкото християни. Само да попитам една вметка, разбира се, но вие казахте, а тези, които се правят на, не знам вече на какво, в циганската махала, в Пазарджик, те какви са? Същата идеология е изповядана. Това иска да разбера, това са салафитска идеология. Избозват същата идеология. И ние за това... Тези едхот с бради и слагат... Точно това. И ние за това предупреждаваме, че този салафизъм, хора, които са учили в Саудитска Арабия, имами. Ние имаме имами, които сповядват. Имаме, разбира се, много тях да. Са завършили в Саудитска Арабия. В Саудитска Арабия. Те, каква религия са учили в Саудитска Арабия, според вас? То няма друго. То няма друга религия. Освен друга религия. Вие предупреждавали ли сте за това българските служби, ДАНС, обяснявали ли сте за тези рискове? И на всички медиите, и на всичко. Че това първият в началото изглежда необидно. Той не призовава към джихада, не призовава към убийства, не призовава. Но в момента, в който ги подготвят идеологически, вече ще бъдат готови. Когато тази идеология намира място в българското общество, слава Богу, че повечето мюсюлмани тук или огромна част от мюсюлманите тук не приемат тази идеология и се дразни. Но стига да има някакъв процент и ще имаме проблем. Добре, а как си обяснявате това, което се случи, отиването на Тръмп в Саудитска Аравия, изключването на най-голямата оръжейна сделка? Това не ли даване пари, а даване на оръжие в ръцете на точно на джихадистите, точно на исламска знаете, държава? Знаете ли какво? На терористи. Проблема, знам, че той, Тръмп, подписа договор с тях за оръжие за 380 милиарда. Най-голямата оръжейна сделка? В историята. Да? Представете ли се, в Саудитска Аравия огромната част от населението са неграмотни. Безработицата с рекордни нива пристигна. А те пращат, купуват тези оръжия. Разбира се, не ги купуват доброволно. Mm-hmm. Това е цената, която трябва да плаща. И Трамп го каза, нали? Във време на предизборната му кампания каза, ние няма да ги защитим тия режими безплатно.
трябва да ни плащат. Ето ги почаха и да ги плащат. 380 милиарда. Какво биха направили в арабския свят? Няма да остане един неграмотен. И добре, нека американците... Как ще правят с това оръжие саудитците? Те нямат капацитети да го ползват. Но трябва да го купуват. Дали ще го получат или не, това е друг въпрос. А вие смятате, че това е просто плащане да бъде поддържан режима от американци? От американци. Това е плащане, то е това един данък, който трябва да го плащат. Данък. И Трамп го каза директно. Но не е това най-голямата катастрофа в това посещение. Знаете ли, че Трамп с саудитците се разбраха да създават най-големия център по света за борба срещу екстремистките идеологии. С център Рияд. Център Рияд. Центъра на салафизма. Представете ли за какво говорим? Ние когато говорим, че има грешка някъде, вие службите гонят този човек, дали е атентатор или няма, дали ще има атентат тук или там. Източника трябва да се уюва срещу източника на тези, на тези атентатори. Трябва е тази идеология, която ги съхранява и обработва. Този атентатор, който той ка ми каза, тива да се взриви. Това трябва да ни кара да мисли, защо той се взривява? Защо се взривява? Защото мисли, че щом се взриви, отива в рая. Някой го види в това. А това само салафитите ли го правят или е цялостно за мюсюлманската религия? Не, не. Това само за сега само салафитите, като се взривяване и това, че отива в рая. Само те обещават рай след смъртта. Има някъде, където по ислямския свят се случват, но там не под формата на тероризъм, а под формата на национално-освободителни движения, където има там регионални конфликти. Mm-hmm. Друга раб. Но този метод, който се Аль-Каида и Исламска държава, това го ползват за основен метод. Благодаря ви за този разговор. За съжаление, той ще продължава, защото... Защото докато има тези грешки... Докато има тези грешки, тези терористи, но дано това беше последно, макар че не знам...